Здравейте, киномани! Вие сте отново с подкаста на Кино. Това е пореден епизод. Вече сме 101-ви. Вече дойдохме в трицифрените суми. Аз съм Лъчо Григев, както обикновено, а мои ко-хостове днес са Леда Гочева и Димитър Дринов, институцията. Здравейте, гайс! Здрасти! Ами дали така ти викат институцията? Да, бе, знам, бе. Що. Аз това за първ път го чувам. Е, как? Нали се така го представят навсякъде? Малко адоптвам го веднага. Адоптвам го веднага. Адоптвай... просто... Да. Виж по, това е 101-и епизод, но това не означава, че ще правим подробна дисекция на 101 далматинци. Няма да е тематичен епизод. Това ще е много добра идея. Ще е много яко, знам. Аз между другото това филмче съм го спукал от гледане, особено през последните няколко години покрай децата ми. Много му се кефат, аз също много гледам. Но да, няма си говорим за 101 далматинци, колкото и да не си иска, но ще си говорим за изминалата 2023-та. По традиция, знам, че е много, как да кажа, много е примамливо да правиш best и worst буквално между Коледа и Нова година. Всички влогъри точно тогава правят подобни видеа и статии и какво ли не. Но аз агресивно избягвам да го правя това нещо и добре, че го избегнах и тази година, защото първо, че не всеки има време да гледа толкова много филми, сериали и какво ли не. Има заглавия от по-отрано от годината, които не сме успели да наваксаме с тях. И ми се иска да дадем максимално така добър шанс на 2023-та да наваксаме всичко, което можем, за да може после през януари, когато е мъртвия месец за Холивуд, така да кажем, тогава един вид в един момент да седнем и си говорим и да направим вече списъци и класации и така нататък. Аз успях да изгледам почти всичко от списъка, което е по-важно, което трябва да се изгледа. Единственото заглавие, което не успях да изгледам, но е заредено в прелиста и ще го гледам в близките дни, е Анатомия на едно убийство. Анатомия във фол на английски. И подозирам, че това заглавие, следвайки от това, което вие сте говорили за него, и това, което чета, подозирам, че то като нищо може да пробие в топ 5 като нищо. Но първо ще го гледам и ще разбера дали това е така. Иначе всичко друго съм изгледал, което така ми беше в челните класации. Да, и предлагам да започваме си говорим, ако искате, първо с по-хубавите неща, после ще обърнем внимание на така лоботомиите, които трябваше да изтърпим през 2023-та. Аз съм си направил един кратък списък. Няма да казвам 30 заглавия или нещо, просто съм направил 7-8 заглавия, за които много бързо ще кажа по едно изречение и после ще дам думата на вас, вие да споделите вашите впечатления. Не съм ги правил като класация, няма да казвам от 10 до 1 или нещо, просто ще ги казвам по месеца, в който си излезнали, ще започна от началото на годината, ще стигна до края. И започвам ударно, специално с поздрав за Дринов, с John Wick 4. Топ филм за 2023 година. Не ми пука кой какво мисли за този франчайз. Знам, че е абсурден. Знам, че Киано не може да играе. Знам, че има някакви такива проблеми като актьорски игри и сценарии, колко налудничеви неща се случват на екрана. Но това идва като част от сделката от това да гледаш един страхотен екшен. И за мен Джон Уик не само е най-добрия в поредицата, но един от най-добрите екшени, които са били правени за последните 20 години. Като изключим Mad Max Fury Road и като изключим The Raid 1 и 2, малко са, да не кажа, никакви екшени, които може да оставят такъв траен отпечатък в жанра. И снощи даже пак си го припомних с жена ми, с тъща ми. Тя не го беше гледала. Това е тема, която си го гледал. И тъщата ли тормозиш, бе? Тъщата... Не, тя искаше да го гледа. Тя искаше да го гледа и покажа, че е френка. Което мен ме изуми от всякъде, между другото. Но този филм съм го гледал 2 пъти на кино и 3 пъти в къщи. Това е филм, което съм гледал най-много тази година, просто защото удоволствие да го гледаш. И даже ще отида една стъпка по-напред и ще кажа, че този филм няма да вземе Оскари за актьорска игра в никакъв случай. Но по всички технически параграфи, този филм е железен и може да се конкурира съвсем спокойно с големите играчи, които ще бъдат номинирани за Оскари тази година. Минавам напред с Spider-Man Across the Spider-Verse, когато става въпрос за анимации. Няма по-добра анимация тази година от този филм. И според мен беше стъпка нагоре спрямо предшественика си в някои отношения. И него го гледах, между другото, преди една седмица отново. Страхотен. Нямам търпение за третия, ако и той е толкова добър, ще си говорим за една уникална трилогия. Така че минавам напред към Oppenheimer. Забелязвате ли как пропускам цялото лято, почти налитиваме, чакам юли и август. Oppenheimer. Ако някой каже, че това е филм на годината, въобще няма да споря с него. След ужасния Тенет изключително много се радвам, че Кристофър Нолан се завръща с толкова добър филм. Наистина много, много добър филм. И според мен това е годината на Нолан, където той ще вземе най-вероятно и статуетките за най-добро заглавие. Заслужено, бих казал.
И много се кефя как успя да натри носовете на Warner Brothers и за това какво му причиниха те по време на пандемията с пускането на Тенет, с катастрофата в бокс офис отношение и така нататък. Та, Опенхаймер беше страхотен, изкарах се чудесно на кино. Минаваме напред с Talk to Me. Ето мога да виждате ръката отгоре с специалното издание, което наскоро пристигна. Talk to Me за мен е хорора на 2023-та. Някой може да каже Evil Dead Rise, примерно. Окей, нали, няма да спорим там, но за мен Talk to Me беше най-приятната изненада. Какво казваш? Кой ще каже Evil Dead Rise? Абе, има хора, които много се кефат, бе. Няма лошо. Аз също си скефих на Evil Dead Rise. Не, бе, няма лошо да се кефиш, ама... Чак па хора на годината. Ами не знам, за мен, не знам, като хора имаше страшно много заглавия тази година, но като качествени хора заглавия, за мен толкова ми изпъкна така доста пред останалите. Killers of the Flower Moon също е едно от най-добрите ми ходения на кино тази година, скоро се смазва с този филм. Безгрешен за мен във всяко отношение, не намерих нито един кусур и някакви нитпикинг неща, за които да се захвана. Всички се представиха страхотно и беше така... Остави ми траен отпечатък и би го гледал още много-много пъти. Времетраенето въобще не ми пречи нито на него, нито на Опенхаймер. Страхотен филм. Тук, може би, най-голямата изненада за годината, или една от най-голямите изненади, беше Godzilla Minus One. Това е филм, за който въобще не бях подготвен, че ще бъде толкова добър. И не само, че си изкарах превъзходно в киното, ами като излязох, просто не можех да повярвам, че видях най-добрия филм за Godzilla до сега, поне от тези, които аз съм гледал. И силно препоръчвам на всеки да го гледа по какъвто начин възможен намери. Страхотен е. И сега ще излиза черно-бяла версия, горе-долу близо до мен, ако мога ще отида да го гледам и на черно-бял екран. Естествено стигаме до Клети създания, Poor Things. За мен лично това е филма на годината до момента. Чисто така обективно, ако трябва да кажа като кино. Сега Джон Уик от чисто ентертеймент, от блокбъстърска гледна точка, много-много харесвам, но ако трябва да утре да раздавам награди, Клети създания за мен взима топ мястото. Слагам го пред Опенхаймер и Killers of the Flower Moon. Изкарахме се чудесно с жена ми в киното. И после идват другите две изненади. Те излизат точно между декември и нова година, както казах. И става въпрос за The Iron Claw, или на български Желязната лапа, предполагам, че така ще го преведат. Това беше изключително приятна изненада. Знаех, че може да ми хареса, но не очаквах, че толкова много ще ми хареса. И е пак от този тип филми, които не намирам някакви проблеми въобще. Знам, че засяга темата за кеча и за семейството Волнерик и тяхната брутална история. Който не е запознат, ако иска може да прочете, но препоръчвам да не си спълвате, да гледате директно филма. И сега Дринов, понеже много обичаме да пускаме бомби тук в този подкаст, специално за тебе и за всички съм подготвил една много яка бомба. Чакай да чуя. Нямам търпение. Слушай сега. Значи, който и да вземе Оскар за най-добра мъжка роля тази година, дали ще е Пол Джиамати, дали ще е Килиан Мърфи, дали ще е Леонардо Ди Каприо, няма да споря с никой. Окей, файн. Но за мен лично, най-добрата мъжка роля тази година беше на Зак Ефрон в The Iron Claw. Не знам, не съм гледала. Който не ми вярва да гледа филми и после да спори с мен, а не да каже, че лут ли си Зак Ефрон, ония момник от романтичните комедии и тъпоти, дето е прав. Това, тая роля е краъгълен камък в неговата кариера, ако мога така да го нарека. И перформанса, който той даде, беше на друго ниво. Въобще не мислех за предишните му проекти, докато го гледах. Той ми даде всички възможни, всяка възможна въобще палитра, която мога да видя от един актьор на голям екран. Не казвам, че Килиан Мърфи е зле или нещо. Просто той ми се издигна най-много в очите от всичко, което гледах за цялата година. И пак казвам, The Iron Claw за мен е задължителен спортс байопик, който трябва да се гледа. И последният филм в списъка, понеже искам да ви дам думата на вас. Тук е малко читвам, но искам да го спомена. Society of the Snow излиза официално 2023-та. Сега, по Netflix излиза на 4 януари, но го броя за 2023-та филм. И не съм гледал филма Alive от 93-та на Рон Хауърд, обаче този филм от Джей Байона беше направен феноменално. Наистина оставя без дъх, нивото на реализъм, въобще е операторската работа, режисурът, всичко в този филм е топ ниво, награди във всички категории според мен лично. И нямаше нито една секунда, която да е скучна, протяжна или нещо такова, беше заснет феноменално. Това са моите заглавия. Фърлям топката на вас и после ще си говорим за други неща. Преди да продължим... Живия на Франк Маршал. Ама няма значение просто да... Да.
Преди само да продължим, моят час имам само един въпрос. Казах, извинявам се, да. Кажи. Много се радвам, че толкова много ти харесва този филм. Аз нямам търпение да го гледам, защото аз, както много пъти сме говорили, аз съм фен на Кетча. Не съм го гледал още, това е един от няколкото филма, които не съм, но аз имам само един въпрос от тебе. За това, което казваш за Зак Ефрон. Първо, това по никакъв начин не би било валиден аргумент, някой да каже, той е от романтичната комедия. Или всички знаем, че всички добри актьори са имали ужасни филми, нали, както и да е, няма значение. За Робърт Патинсън много път сме говорили, но за всички добри актьори имат ужасни роли. Всички. Да. Въпросът ми е в следното. Сигурен ли си, че ролята е толкова добра или заради това, че изглежда толкова зле? Защото аз имам едно малко подозрение, защото, примерно, аз много късно гледах The Whale. По никакъв начин не казвам, че Брендан Фрейзър не прави чудесна роля и така нататък, но аз смятам, че до много голяма степен физическата трансформация там наделява над актьорската игра. И смяташ ли, че е възможно за Кефрон, понеже изглежда толкова тотално различно от това, което сме свикнали да го гледаме тип Teen Heartthrob? Възможно ли е това да ти допринася? Не, знам за какво говориш. Знам за какво говориш, но тук не е така. В смисъл, аз не мисля, че е така и за Брендан Фрейзър, но тук това, че той е натрупал, той между другото има ненормално тяло. Наистина изглежда просто е, не знам, от друг свят. Да, но въпрос прическата е, че... е покъртителна. Да, прическата да, е... да, прическата е един път, да. Обаче въпросът е, че му дават толкова много неща, с които да работи и го виждаш в различни ситуации. Виждаш го да плаче, да се смее, загуба, тъга, несигурност. Имаш толкова много различни нюанси му дават на героя, че в един момент аз си мислех, нали, той да не е някакъв сега сдухан през цялото време, ще мълчи и само ще скача от поринга. Не, в смисъл, колкото повече напред в филма, толкова повече му се развива героя. И той даже понякога отстъпва, нали, уж е главният герой, обаче понякога отстъпва, за да може да и като братите му, нали, там баща му да бъдат развити, но накрая той се оказва, че така се каже, котвата, нали, на емоционалната котва на филма, и за мен лично работеше във всяка сцена, беше просто наистина феноменален. И за мен това съчетано с физическата трансформация е причината, поради която му давам, нали, такъв като прейс. Като че ли нещо и на лицето са му правили? Не знам, слагал ли си е нещо, операция ли е има правил? Грим, изглежда... Има грим много, обаче на лицето да, не знам сега за операции таки работи. Но цялото му е направо, не е не, бил толкова според мен, Дринов прическата прави лицето му да изглежда различно. Да, но не знам, не, това много, много ме радва наистина, защото освен това, освен всичко друго, той имал трудната задача той да играе единствения, който от тия хора, които ще гледа филма, което няма какво нали, да се съмняваме, че това няма как да е лесна задача. В смисъл, друго е, когато знаеш, че човека, който ти играеш, ще гледа филма. Така че много се радвам. Аз със сигурност ще единственото, единственото тъжно нещо е, че просто филма излиза в края на годината, limited release на A24 и няма да получи даже релиз в България, доколкото знам. И много хора ще мине под радара, разбираш ли. Добре. И чак когато го преоткрият се 6 месеца, ще кажат, оле, колко яки филми или нещо такова. Обаче, такова е. Тук според мен има някакъв скрит и интересен разговор, но първо искам да кажа, че успя да ми го продадеш. Аз имам мега интерес и аз като малък харесвам Кетч и би го гледал, защото историята на това семейството ми изглежда интересна. Обикновено ти като кажеш, че някакъв филм е малумен, си казвам, о, значи ще е страхотен, има шанс и обратното. Но в случай успя да ме да ме запалиш. Ще си го сложа и аз в листа. Надявам се към 2026 да успея да го изгледам. Но това, дето Леда казва, ми струва изключително интересно така да доразвием още малко в мисли по отношение на физическата трансформация. Поне аз откакто се помна, когато актьор прави някаква такава фрапираща физическа трансформация или отново слаб към много дебел или обратното дебел към слаб, винаги е било пример за нещо наистина специално и ти даде някакъв странен пример, защото Брендан Фрейзър, той веро, че понапълнял, но е с костюм. Използва повече грим ефекти. Не е като нали, започваш от там Де Ниро. Кристиан Бейл. Общо заето този тип трансформации винаги са се свързали с някаква такава и актьорска отдаденост и виждали сме хора, които го правят с цел и не им се получава.
твой любим Джаред Лето, не винаги му се спомня. Дайд Барско беше окей, но за този филм за там убиеца от спасителя на връща, не от Боже, господи, говоря. Но убиеца на Джон Ленън, дето да, са спасителя във връща. Или пък то рапъра 50 Cent беше отслабнал за някаква роля, то е смехотворно. Но принципно тая отдаденост, че им дава някакъв буст и за, по отношение на изпълнението. И поне аз никога не знам, не съм го оценявал, значи като видя някой да се е променил, никога не съм правил оценка на изпълнението спрямо чисто това как изглежда. Тоест, Зак Ефрон го помня от High School Musical 3, сега е напълнял, значи това е страхотна роля. Не ми идва отрък и връзката. Но принципно в главата ми наистина има едно наложено, че там добрите актьори, когато изминат и тази последна част от трансформацията си към образа, винаги се получава на наистина силно изпълнение. Тоест, ако Зак Ефрон се е променил, това по-скоро би допълнило това, което Лъчо каза, те емоции, които изпълва, отколкото само това да прави изпълнението му по-добро. Не знам, аз поне така си мисля на... Да, в смисъл ще го гледате и ще видите за какво говориш и обсъждаме да, после. Да. Абсолютно. Аз само за това, което Дринов казва, аз съм абсолютно съгласна 100%, че тия физически трансформации са важни. Например, Кристиан Бейл много е говорил за това, че когато той го прави това безумно нещо с механика, машиниста, как... Да. Не знам, да, машиниста ми ще го превеждат филма на български. Всички знаят за кой филм става въпрос. И после той, нали, следващия му филм е Батман и той обяснява как е било много сложно да ги натур... Как те? Но когато той сваля тия килограми, то не е просто свалянето на килограми, на него му се променя как му стои скелета буквално, походка и всичко. По никакъв начин аз не отричам, че това е впечатляващо и допринася за играта и за ролята, 100%. Но понякога аз си мисля, че този тип физически трансформации, как да кажа, правят така, че хората да си мислят, о, то много добре играе, защото не прилича на себе си. А то не съм сигурна, че точно това е... В смисъл, че просто това актьорско... Струва ми се, че това е един лесен начин някакси така да се каже хората да се заблудят, че някой играе... Че някой играе много добре, да. По никакъв да, начин не казвам, че винаги... Малко е гимик в някои ситуации. Вижте, не казвам, че е задължително да е гимик в никой случай. Също не казвам, че не е важно и че не работи. Просто ми се струва, че някой път, когато много се прехвалват тия изпълнения, това е по-скоро, защото чисто физически, като някой не ти прилича на това така как си струва да го гледаш, и хората някакси се заблуждават, защото нали ние винаги говорим, ние като хора, които много си говорим за актьорско майсторство, и като кажем, че някой нали се изгубил в ролята или че нали не си мислил за това, че е той, и това е един такъв лесен начин хората да си мислят, когато някой изглежда различно, че значи играе много добре, а това не, просто казвам, че не винаги. И затова попитах Лъчо този въпрос. Играе ли наистина толкова добре или просто защото изглежда различно? И според мен Лъчо ми отговори. Играе. Сетих. Казвайте вие. Том Хенкс в Castaway. Да. Нека аз да съм следващия. За съжаление, може би съм гледал най-малко филми от вас тая година, при все, че уж това работа. Уж. И от миналия път, когато се видяхме, съм изгледал буквално един филм. Само. Сериозно? Да, даже и в работа не съм гледал. Какво да направя? Той е живота на старите хора. Намятам си и аз няколко заглавя да не забравя. Лъчо, мисля, че ще имам само две заглавя, три, които ти не спомена и които много сме ги обсъждали. И аз съм си сложил... Моите не са в никакъв ред, просто когато се сета си добавям нещо. Spider-Man Across the Spider-Verse и на мене много ми хареса. Говорили сме си и много големи надежди за третия филм, защото смятам, че ако той се окаже нещо като... И аз не знам като какво сравнение да дам. Матрицата, ще съм много разочарован. Искам тази арка, която започнаха, която беше мини завършена,
но все пак остана отворена да бъде завършена. Тоест да видим нещо като Дюн, да видим един филм разделен на две части, а не толкова някакво продължение, което да измести историята по някакъв начин, защото смятам, че тематично този филм не беше развит. Слагай там, не знам ти слагаш ли линкове към някои стари ревюта, дето сме обсъждали, но да, иначе визуално този филм беше смазващ лично за мене. Просто как да кажа, илюстрация на всичко, на което е способна анимацията, без да бъде самоцелно и всеки един похват беше така драматургично или емоционално мотивиран. Говорихме си в ревюто как там с цветните боички отзад, като си говори с баща и как отделните емоции цъпат. Да. Страхотно. Велико, страхотно. Велико, но смятам, че този филм, като реално не съм го добавил сред най-силните ми, но реално е сред най-добрите филми, които гледах. И наистина единственото друго нещо, което аз лично съм гледал тази година и може да спори за титлата най-добър анимационен филм, е последния филм на Миядзаки Момчето и The Heron. точно така. Прекрасен филм. Ако това е Лебедовата песен на този човек, аз няма да съм недоволен. Един такъв почти ретроспективен филм, както по отношение на, така, на неговия личен живот, така и на творческите похвати и начина, по който този човек изключително интересно създава своите филми. Ако не сте го гледали, аз го препоръчвам, защото най-малкото не е конвенционален анимационен филм. Има толкова много слоеве, тематични. Ако сте гледали поне един филм на Миядзаки, знаете, централната тема е за как едно момче се справя с травмата от загубата на своята майка. И след това всички други теми, които знаете, че вълнуват Миядзаки. Това са ни двата най-добри анимационни филма. Наистина не мога да ги да кажа кой е по-добър, защото са тотално, тотално различни. Следващия филм, който ти не спомена, мисля, Past Lives. Този филм ми изненада изключително приятно. Изключително приятно. Докосна ме и емоционално, и така, как да кажа, чисто естетически му се насладих и интелектуално му се насладих на този филм. И за него говорихме. Ти принципно, Лъчо, имаш... Ти гледа ли го? Аз го гледах и ми е в списъка с Honorable Mentions. Ще го кажа добре, после. Ще кажа, че ти не, като че ли не си най-големия почитател на източната култура, нека така да го кажа в не, тази аз, хора. Не, аз между другото, аз много се кефа. Малко си расист. Знаеш ли кое не харесвам? Не харесвам претенциозни артхаус азиатски филми, затова това Монстър не ми хареса, примерно. Обаче Past Lives беше супер, на мен ми хареса много този филм. Добре, харесвам. Радвам се, че ти харесва. Изключително такава история за това как миналото някой път ни виси като камък на врата и предопределя действията ни. И за това, че по някакъв начин изпитваме как е регрет на български. Съжаления. Някакви съжаления за пропусната възможност в живота. Или то не е съжаление за нещо пропуснало, а мисълта за това дали случайно в този живот не съм пропуснал нещо хубаво, защото се е наложило да сме на училище или да замина в друга държава. От друга страна, филма за тая неразривна връзка, приятелска, детска любов, която може би всеки един от нас е изпитал. Какво означава наистина за нас като възрастни? Има ли някаква стойност сега или е просто сантиментална? Има и за този филм мога да седна и да си разсъждавам цял живот за какво се разпраза цял живот. За 3 часа да седнем да си говорим за какво се разказва. Изключителни актьорски изпълнения. Не знам защо не ги номинират за Оскар. От друга страна, изключително така е обран емоционално. Един от най-яките...
много нежен, поетичен, ама с мисъл направен. Гледах на режисьорката как обяснява за движението в кадър, как на финала се движат от дясно наляво, защото това е посоката към миналото. И тя в крайна сметка как после върви към бъдещето. Някакви е такива подсъзнателни неща, които откриваш. Един от най-интересните филми за любовни триъгълници, които съм гледал. Ролята на... не ролята, ами да, мъжа и героя. Съпругът, да. На съпруга беше... може да бъде тотално клише и в изпълнението на този човек. Виждам как ревността, всичките емоции, които бушуват в него, как той успява да ги комуникира с нея, как въпреки, че го боли и дава някаква свобода. И още като са тримата заедно, тия стени емоции, а финала, когато тя най-накрая се пречупва, е според мен е смазващ. Абе, Не, аз съм съгласен, между другото, и държа да отбележа. За мене. Да, без да навлизам аз в подробности, държа да отбележа, че колкото повече говорим за този филм, толкова повече мисля, че трябва да го прехвърля от едната категория в другата и да е в, нали, да, най-добрите филми за годината. Може би единственото нещо, което мога да му кажа, но то не е негатив, то е просто лично усещане, че на мен финала някакси ми спря внезапно, исках да видя може би още 5 минути или аз не знам. Много често имам такива проблеми с тия филми, че, нали, уж е перфектен финал, обаче после си кажеш, предама, какво става сега? Нали? Има ли не, нещо? Не. За един. Но знам, че тук с този триъгълник знам на къде отиват нещата и така нататък. Просто държа да подкрепя всичко, което казваш. Държа да подкрепя всичко, което казваш, и да кажа, че особено аз като човек, който е напуснал България и в момента живее в друга държава, да, много се олицетворявам с героите. И според мен темата, която този филм зачеква, е може би една от най-съкровените тайни емоционални вратички към всеки един човек. Затова за, нали, неизживяната любов, за това какво щеше да бъде, ако аз бях останал с Иванчо или с Марика, не съм с Гошко, нали, така да кажем. Това са уникални теми, които мога цял ден да ги разискаме точно както ти казваш, и за мен филмът е чудесен. Просто е чудесен. Супер. И само преди да продължиш, Дринов, само и аз искам да добавя едно нещо. И също съм съгласна, също ми е в списъка и на мен, за да не се разкъсваме, смазващ е финала за мене, както и Дринов каза. Но аз едното нещо, което исках да спомена, което може би ти не каза, е тая дума нежен, елегантен и така нататък. Тия думи много се говорят за този филм. Но за мен е, може би, най-впечатляващото беше, че той е изключително емоционално зрял. Защото този филм, според мен, точно, може би точно това, което Лъчо е търсил, на мен пък му е най-голямата сила, защото той не търси, според мен, да има лесно да има финалната дума, така да се каже, за това какво единия или втория или третия от героите чувстват. Защото тия хора, както всички нас, изпитват едни емоции, които са многопластови и сложни и нелесно обясними и не са, дори в някакъв момент не можеш да кажеш дали са щастливи или негативни. Едновременно се случва всичко това и за мен това беше най-впечатляващо на този филм. Как и актьорите как успяват да го пресъздадат, разбира се, но на сценарно ниво, как ни се показва наистина една емоционална зрялост, която някой път бих казала, че по-неопитен режисьор или по-неуверен режисьор. Изключително впечатляващо е, че това е дебюта на Селин Сонг. Някой по-неуверен артист би искал, така да се каже, да си обясни на публиката какво иска да каже. Този филм беше оставен всичко да бъде сложно и някакси нечисто, както според мен са много пъти емоциите, и това беше за мен най-големия плюс на този филм. Това може да бъде някаква отвратителна съдникава мелодрама, да, и такова. Но това е въпрос на героите. И аз, това е нещо, което си мислих, и това, което споменах преди малко за мъжа и за това. Аз лично, ако бях в тази ситуация, нямаше да изглеждам като него, като него, по простата причина, че не съм емоционално зрял, все още кретен. И в много отношения съм си все още дете, което е лошо, ужасен минус е, че чак на 40 години да не е способен на това нещо. Надявам се някои ситуации да съм наистина толкова зрял, но така как си мисля, сигурно аз нямаше да съм толкова спокоен.
Да, бе, Дринок, обаче, не е ли това, не е ли това най-голямата победа на този филм, че накара да се замислиме точно на тия неща и да правим нали, сравнения с себе си, а защото повечето филми, нали знаеш, гледаш ги, излизат ти от главата и забравяш за тях, докато такъв филм, когато започнеш да те кара да мислиш за тия неща, мен лично ме убеди, такъв филм ме убеди, че можеш да обичаш двама души едновременно и еднакво до някъде и да има един невъзможен избор, така да се каже, защото накрая, когато тя заплаква, ти си казваш, добре, ще но ти е принял. Еми да, ама не е толкова просто. Нали? Точно това е, че обичаш двамата. Обаче има и ниво на уважение към сегашния човек, нали? Към сегашното, не към миналото. Еми за мен беше точно така. Да, този герой, чето от Корея, той е олицетворението на миналото. Тя вече не е корейка, тя отишла в Америка. И той реално, той също нямаше пълноценен живот. Защото той се беше хванал за миналото и тя взе избора, който той трябва да направи и аз се надявам от тук насетне и той да продължи да загърби всичко вече и да има нов пълноценен живот. Видяхме му, че връзките не му се получава. Той копче в това нещо и я дърпа и нея, но тя в крайна сметка го осъзна. Сега не казвам лошо ли е или е добро, защото ако се бяха взели, можеше пак да се получи добър филм, можеше пак да е добър живот, но това е нейната история, нали? Да не забравяме, че е по действителни събития. Тя вече има нов живот. Вече там корейското за добро или за лошо е зад нея. Няма какво да се хваща. Тя, между другото, аз не знаех, между другото, че тази режисьорката Селин Сун, че това е всъщност специално сцената в бара, където са тримата, че това е действително едно към едно с... Не, почти едно към едно с това, което тя е преживяла, нали, че е по действителен случай. Това ми беше много интересно да го науча в един момент. И дед викаш ти, ако се бяха зели, тогава целият филм щеше да лежи на плещите на мъжа и примерно как щеше той да реагира в цялата ситуация и как щяха да финализират с него нещата, но пак щеше да е хубаво. Има това като живота, можеше да има развитие по много неща, но сега филма има друг облик, друга тема. Аз не знам защо, не си спомням в разговора с някой, се сетих за така добре оплютия филм, който миналата година взе Оскари. Как се каже, подскажете ми, дето обра всички Оскари. Marriage Story? Не, бе. Marriage Story не е взимал Оскар. Това не беше миналата година. Не, чакай. Аз мисля, за All Quiet on the Western Front, ама не е не това. Не, с Мишел Йо. Everything Everywhere All at Once. Everything Everywhere All at Once. Това беше емигрантска история. И тя, тая героиня, беше по същия начин неспособна да вижи собствения си живот. И това нещо, което и беше най-омразното, което и тежеше ужасно много в живота, въпреки че беше избягала от къщи, избягала и тръгнала да прави новия си живот и баща й беше разочарован, тя го беше взела при себе си и продължаваше по някакъв начин да му робува на неговото недоволство от това, че има нов живот. И тя беше някакъв нещастен човек с пропиляните животи, нали, да не влизаме в разказа за зоня филм, но да го прехвърля на собственото си дете, мен това ми беше изключително интересно като тема. И тук го видях някакси това нещо при емигрантите явно го има. Наистина ти виси и по някакъв начин те дърпа и представи си един родител, не е вашето да ти кажат, айде, отиваме и търсиме новия живот, ами те са сърдити на това нещо и те те дърпат вечно назад и ти в крайна сметка си нещастен. Но anyway, много време отделихме на този филм. Следващия филм, който съм си отбелязал, Опенхаймер, и него го говорихме 6000 пъти, за мен е смазващ филм. Чух недоволства от ляво дясно. Изключително комплексен, според мен, така поглед към този човек. За мен беше комплексен поглед към тази история, към създаването на тази бомба и импликациите, както личните за този човек, така и за нас като хора. Смятам, че филма го постигна. Мисля, че го казах и миналия път. За 3 часа говорещи глави направо е... Именно. Точно това иска да кажа. Евола на Нолан, че прави филм, който е 3 часа, който няма експлозии и някакви там, нали, фантасмагори, визуални ефекти, какво ли не е.
Три часа разговори в стая. Има една експлозия, доста е важно. Ай, сега една, колкото има тая. Абе, въпросът е, че има три носовете. Да, има... Според мен има по-добър филм за Опенхаймер, който аз бих искал да гледам. Според мен го има. Mm-hmm. Но той е за целите, които си е поставил, за това, което е, за начина, по който работи Нола, мисля, че е страхотно постижение кинаджийско. Следващото ми заглавие е Killers of the Flower Moon. Лъчо, каквото каза, казвам го и аз. Страхотен филм. Темата е чудесна. Уникални актьорски изпълнения. Мартин Скорсезе. Poor Things. Следващото заглавие. Не съм ги подредил аз, по това ми е най-любимия, това ми е най-нелюбимия. Мисля, че последния епизод си говорихме за Poor Things. Не искам да кажам. За най-якото ми забавно преживяване в филм. Много изключително така смел, оригинален, творчески, нерепетативен, при все познати теми и Франкенщайн, и истории за съзряване. Нали, има го момента с чисто женския образ и женския проблем в един така мъжки свят на двойни стандарти. Има го, но смятам, че мога да бъде погледнат и от гледна точка на всякакво съзряване, детско, простотата на емоциите и постепенното откриване на света и все по-осложнено и осложнено и осложнено, направено с размах, с изкуство на всяко едно ниво. Не знам дали ме чувате, беше ми влезло. Сега в... да, сега ще сега да. В сори. Ми това Flaccid Penis, както обичам да го наричам. Аз ми прече, ама не знам кога си купа едни. Не, нови... споко, не беше дълго чуваща. Ще ти изпратя едни от тук специално. Да. И да, много ми хареса, обаче имам аз леки минуси, не знам дали съм ви споменавал. За мен е това, че на моменти ми е прекалено буквален този филм. Значи да, за цялата му оригиналност и красота и интересен поглед, имаш моменти, в които според мен са буквални, така нравоучителни, финала въобще не ми харесва. По отношение на развитието на героинята може да е окей това нещо, но просто с цък-цък накрая един... Абе, да, не знам дали бих махнал целият епизод там с бившия мъж, защото е важно да знаем тя откъде идва, но определено на финала филма започва да ми става малко репетативен и освен това буквален в визуализацията на посланията си. Това ми е само минус, но въпреки това му дам изключително висока оценка. Ужасно ми хареса този филм, като и награди да взимаш, съм доволен. И слушал съм подкасти с 150 актьори, приятели на Марк Ръфало. Гледал съм го един-два филма, където ми е симпатичен, но всички казват, Марк е велик, Марк е супер, номер едно е. Никога не съм разбирал този сантимент към този актьор. Принципно симпатичен, но не ми го е вдигал така ока. Тук Марк Ръфало беше MVP-то за мен. Абсолютно. Дори по-добър от Ема Стоун, която вече знаем, че защо не, не съм. Може да бъде страхотна. Той човек ми напълни душата с и героя му и изпълнението. Той беше най-голямата изненада. Той беше най-голямата изненада в целия филм, но Ема Стоун да. За мен си беше... Ема Стоун е някакво да пипнеш. Мисля, тя го прави, знаем, но Рафало беше... Аре, ма, може ли за момент само, може ли за момент само да спрем и да помислим и да дадем уважение и радост на това как може такъв филм да печели толкова много награди? Евала, че са го забелязали. Иска ми се, нали, както си говорихме, иска ни се и Past Lives, примерно, да бъде признат в много категории, но въпросът е, че Poor Things може да бъде някакъв супер такъв, как да кажа, нишов филм, който, нали, направил някакви пари е, там. Той е нишов. Обаче никой не говори за него. Но, аз... Евала. Това, което искам да кажа е, че по някой път... плюеме, изказваме се негативно за филми феминистки,
които се опитват да карат някакви неща за света, в който живеем. Но това е, когато филмите са тъпи, когато е in your face и когато е малумно. А ето един изключително феминистки, лично за мен, филм, макар че чух някакви реплики на хора в интернет, направо се хващам за главата и се чува как може да има такива хора, как може да има такива жени. Боже, господи, аз ти казвам, този свят не отива на добре, ама не искам да влизам в спорове с тях, защото с такъв човек не може да се разбереш. Той си знае едно и си рупа или рупа, а филма е страхотен. Нищо, че го е правил мъж. Нищо, че... Дринов. Добре, за малко да издам кой какво кажа. Но да, ето един филм, който заслужава да бъде видян, който може да бъде прочетен по феминистки начин, който наистина казва неща за света, в който живеем, и който е окей, който е добро кино и който е всичко. Значи може да се прави. И не е това, не е проблема, когато филмите засягат подобни теми. Дали са расистски, дали са сексистски, всякакви. Просто има начин да се правят, когато се правят от добри хора, а не на сила. Така, край на това включване. Следващия филм, който си отбелязах, е Анатомия на едно падане. На убийство по тискаш там, да. Да, за него говорихме много. Велик не сме, филм. Всъщност в интерес истината не сме, защото аз преди път ви отрязах епизода, когато трябваше да говорите за него. Сега, не искам да изпадате в някакви задълбочени ревюта, но нямам нищо против пак да кажете защо е толкова добър. Аз два пъти говорих. Леда, ти си отбелязала ли си го? Разбира се. Ще оставя ти да кажеш, аз се включа при тебе. Не имам какво да кажа за този филм, тъй че ме напомните. Един филм, който ми беше много приятно да гледам, Страсти в кухнята, един филм, който не съм. На базата на... Нали, той влезе вместо или обратно? Вместо, да, точно така, точно така. Той влезе вместо Анатомия в Фол. Точно така. Според за Франция. Анатомия в Фол е много по-добър филм. Mm-hmm. Много по-интересен. Но Страсти в кухнята беше... Не исках честно казано да го гледам, заради режисьора отидох да го видя, изключително интересен режисьор. Не ми се гледаше food porn и понеже знам, че режисьора не е такъв човек, мислих, че ще ни предложи нещо различно. Той ни предложи food porn през по-голямата част от времето, обаче хора си заслужаваше. Сравнението, което аз правя за този филм, по някакъв начин е Phantom Thread. В Phantom Thread на Пол Томас Андерсън. В Phantom Thread там имахме един как да кажа, един счупен човек, човек, който е велик в това, което прави, който е неспособен да обича друг човек по някакъв начин, който намира супер странен общ език с любовта на живота си. Тези двама счупени хора не биха могли да функционират нормално без тази токсичност във връзката, която споделят. Ако сте го гледали, мисля, че ще ви стане ясно за какво става въпрос. Как те намериха начин да се обичат. Това е едно от най-впечатляващите за мен неща в любовта и конкретно и във филма. Тук не знам защо сравнявам връзката между главните герои в Страсти в кухнята не е токсична, но е проблематична по отношение на времето, в което живеят, и един вид иерархия. Той е някакъв супер добър готвач. Тя е от 30 години, му е помощничка, наравно е с него, ходи и си говори с мъжете, които му идват на гости, но нямат пълноценна любовна връзка. Разбираме как от време на време той се е надявал, тя се е надявала той да и дойде на гости през нощта, той па се е надявал, не знам си какво да правят. Общо взето имат някаква връзка, но тя е много странна. Тя е връзка на уважение, връзка на споделена страст в готвенето, връзка на някакъв начин това
разделение полово от онова време. Абе, въобще е комплексна любовна история, умесено с много емоция и много готвене. Любопитен филм, много бавен, готват 30 минути, там първата сцена е някакво... Абсолютно футпорн. Абсолютно футпорн. Аз много обичам футпорн. Ама не, не кратко, не кратко и... Тантрически футпорн. Да, тантрически, тантрически футпорн, особено началото на филма, ще ми е интересно да го гледаш. Още два филма си отбелязах, като съм сложил съм си ги в топа. Споменах го миналия, мисля, че си го оставя като за един от най-яките, които гледах миналия път, Sick of Myself, и го споменах. Е, сега като си мисля за него, този филм ужасно много ми хареса. Ема той не е от 2023 година този филм. Така ли? Читваш. От кога е? Еми от по-давна е, защото тая година му е дрим сценарио на този режисьор. Добре, така, махам от... го. Права си, права си. Но е готин филм. И ще сложа на негово място The Holdovers. Мен ми е в Honorable Payne. Mentions. Да, окей, той ми беше в Honorable Mentions, но ми влезе в, в топа това отношение. Не защото съм Леда да... безмилостно изгони един. Не бе, напълно такова. Аз просто въобще не включих, просто знам, че сега го гледах и... Окей, той е верно, че имаше нов филм, Dream Scenario, не съм гледал, ще го гледам. Но The Holdovers беше изключително нежен, приятен филм. Много за порастването на едно момче с проблеми в семейството и порастването на един чичак. Дринов, преди да продължиш, искам само, малко ще ти задам тон и ще ти обясня защо. Това е единия филм от всичките тази година, който не знам защо, от един месец не мога да се накарам. Имам го, не мога да се накарам да го гледам. Има нещо в мен, което... Може би защото познавам стилистиката на Александър Пейн, може би защото гледах 2-3 трейлера и има нещо в мен, което си казва сега да го гледам и това, да, знам какъв ще тофим. Той сигурно ще е хубав, ама за какво да го гледам точно сега? Да. Продай ми го! Точно така е, знаеш, не знам дали мога да ти го продам. Абсолютно съм съгласен с твоето притеснение по отношение на този филм. Аз ще те шокирам и ще кажа, че ако не го гледаш, няма да си загубила да гледаш най-добрия филм тази година. Mm-hmm. Обаче този филм, това, което мен ме спечели, историята е гледана за учителя, за отвратителното същество, който в крайна сметка става добър и момчето с проблеми, динамиката. Обаче това е един от най-приятните филми, които гледах тая година. Разбираш, просто отиваш и е ужасно удоволствие да го гледаш. Още не е натоварващ, приятен, смешен, нежен, емоционален, красив. Абе, каквото искаш. Просто е изключително готин, симпатичен, приятен филм. Добре направен, отлична драматургия, отлични изпълнения, клиширани образи, мога да кажеш, но пък... познати, обичани. Това е като вечеря с твоето семейство. Знаеш ги всички, не мога да ти изненадат. Била си хиляди и не е партито, което тази година си ходила на кино и се разцепили. Обаче най-хубите дни деца си изкарала. Аз така го... Аз да допълна към това, което Дринов каза, да ти го продам с едно изречение. Нали знаеш как всяка година хората гледат сам вкъщи или умира и трудно лещо? Има една зона на комфорт, като и гледаш тия филми, където се чувстваш отвътре много така топло и приятно. Е, този филм, не камче на това ниво, обаче дава този комфорт и тази така, особено покрай зимно време, така покрай правиш, защото той е коледен филм. И можеш да седиш в компанията на тия герои, без да се случва нищо, кой знае какво, обаче ти е приятно с тях. И затова не казвам, че Пол Джиамати беше най-добрата му актьорска игра за, нали, спрямо други актьори. Обаче, ако той вземе Оскар, знаеш колко ще се радвам за него, защото много хубава роля направи. Наистина много хубава роля. Днеска Благой ми прати едно гифче от точно от този филм, ще ви го прата после в... Добре. Е, няма така, само заради тази физиономия на Пол Джиамати му отдавам Оскар и си заговорихме с Благой, слушахме и едно интервю, страшен кретен е то Пол Джиамати. Много е готин, много е готин, да. И аз много харесвам. Сто от недооценените хора.
Абе, Точно. всички, то е недооценено, от кой всички в Холивуд, там като Да, чуят ма Пол той е Джиаматти това, са... което много дълго време му викаха на Гари Олдман. Той е an actor за актер. Другите Да, актьори го то... харесват, но някакси Точно. не бих казала, че публиката, нали, го харесва Да. толкова много. Да ви, като Гледах ще го си. гледаш един ден. Няма да... Чакай последния ми филм. А, още ли има? Аз мисля, че това е последното. Не. Последният ми филм, който ще слезе в топ 10 и ще покажа, И я да ще чуя влип. дали е моя единия, който не си Джон каза. Уик Е, 4. това. Моля? Джон Уик Ей, да, 4. благодаря, че ми напомни. Джон Уик 4. Аз вече забравих, че съм го гледал, забравих за какво се разказва. Спомням си, че ти бях казал една, две, три сцени, които ми харесват. Обаче, окей, файн, наистина, екшън е чудесен. Стараят се всеки епизод да намират интересен нов екшен епизод, да построен по различен начин, да бъде впечатляващ, хореография, готино. Абе, и Имаше. каквото и да си говорим, имайки се предвид, че това е поредицата, от която ти си изгледал 4 филма тази година, това е нечувано за Ти тебе. ги изгледай Така че 4-та мисля, година. че... Браво, аплаус! Реално само 3 изгледах, защото първия го бях гледал Е, отдавна първият... и... Да. Ама не си ли го... Добре, да няма, че е 3. Не, Кога си го се е... припомням. Кога последно се е Първия... случвало... Аз първия го намирам за тъп филм все още, но аз тогава и скандализирах, че двойката ми хареса повече от Да, той тройката, беше честно шокиращ. казано. Еми, наистина повече ми хареса и после доста от сцените имитираха част от второто, но да не влизаме в подробности. Последният ми филм не е Леда твоя, тъй че гаранция 130% давам, че не е Добре. твоя филм. Последният филм, който слагам е The Killer. Fuck off Ах, на не. Също които honorable mentions. всички, които не харесват The Killer. За мен това беше толкова приятно бижу, че просто нямам думи. Няма да ви говоря повече за него. Вижте На какво мен, между другото, отговорихме нещо, миналия ако път. казваш, аз няма да превюрам филма, защото говорили сме за него вече, само ще кажа, че на мен ми е honorable mention, не е в топа-топа, не защото му липсва нещо от техническа гледна точка, а просто защото като и сюжет не ме изненада с нищо ново, което да не сме виждали, нали, от жанра, но пък беше направен А по сега, финчърски. да, съм известен с неточните си прогнози. На всички съм си казвал най-хубавата прогноза, която съм правил през живота си. Може би на вас не Казвал съм. си ни, да. Айде да. Казвал си ни, Казвали сте казвал ми за си ни. Take That. Да. Да. Еми да. Сега сега ще направя една Take That прогноза. Я да чуем. Този Тейк. филм има определен тип филми, които когато излизат не се оценяват, но се оценяват след години. И причини за това има много. Но Както е култовия филм на Дейвид Финчер, Fight Club. точно така. Но Fight Club имаше, как да кажа, групичка много яростни почитатели още тогава. Не ти говоря за критиката. Идеята ми е, че сред тези филми, които не се оценяват, има един специфичен тип филм и това е очакванията на хората за това какво ще гледат. Вярно е. Оценката за The Killer, да кажем, на огромна част от хората е по-скоро негативна, защото това не е филма, който първо, едно, те не искат да гледат такъв филм, те искат да гледат друг филм от Дейвид Финчер. И второ, да, не е, то май е същото нещо. Не е филма, който си мислят, че ще гледат. Нека така да го кажа. Ти виждаш The Killer, виждаш Дейвид Финчер и отиваш с една определена нагласа за точно конкретен филм, който ще гледаш. А той не е. И много хора са разочаровани. И аз мятам, че след няколко години повече хора ще го оценят, дори и повече хора ще го оценят на второ гледане, защото вече ще гледат филма заради това, което е, а не заради това, което искат да гледат и което си мислят, че ще гледат. Това чували ли са? Да. Да. Това беше Алекс При тук да тебе. помни за някакви такива. Така си Дринов. мисля за този филм и исках още нещо да кажа и ме изключих. Ако се Алекс сетя, ще го... Евинов. Дринов, Алекс аз Евинов. съм много съгласна с тебе, че очакванията са изключително важни. Абсолютно съм съгласна. Но според мене ти правиш лоша услуга на хората, когато казваш, че вие не го харесвате този филм, защото сте очаквали друго. Според мен,
Абсолютно. Аз винаги съм казвал това и ти много добре знаеш. Според мен е изключително важно с какви очаквания влизаш в един филм. Ти не можеш да влизаш в филм на Гай Ричи със същите очаквания, с които влизаш на филм за Марти Скорсезе Да, и така нататък. Но според мене, аз мога да влизам в филм на Дейвид Финчер с очакванията, които аз имам към Дейвид Финчер. Не казвам за за жанър и така нататък, но имайки се предвид, че... Добре, давай. Така, ти влизаш с очакванията за Дейвид Финчер и този филм ти дава абсолютно всички очаквания, които имаш за Дейвид Финчер, той ги покрива, този филм. Обаче този филм не покрива филма, който ти искаш да гледаш от Дейвид Финчер. Тук е нюанса за мен. Тоест, той ти покрива очакванията за филм на Дейвид Финчер. Ма, виж сега... Но ти искаш друг филм да гледаш. Ти искаш да гледаш друг филм от Финчер. А не смяташ ли, че аз съм един от малкото хора, бих казала, които много харесаха Манк? А Манк тотално не беше филма, който Манк аз очаквах от Дейвид Финчер. Мега, мега. Ама не! То... Аз не мога да го изразя правилно. Ти отиваш да гледаш Манк и нямаш очаквания. Тоест. Не, добре, съгласна съм. Последен опит. Не, че... Финчер прави. The Killer е много по-тип Финчеров филм, отколкото е Манки, съответно. Той е Финчеров, но ти искаш този филм да има определена форма. Ти искаш да гледаш друг филм, не този. Той е финчерски. И Манк е финчерски филм. Само че като отиваш да гледаш Манк, отиваш да гледаш финчерски филм, който може би не е съвсем финчерски, ти си окей, okay, той не е съвсем финчерски и ми харесва. Но това е очакването, с което влизаш. А докато Килър, ти влизаш и искаш един определен филм да гледаш. Не Дейвид Финчеров. Искаш да гледаш Седем, искаш да гледаш Зодиак, искаш да бъде нещо... Искаш да гледаш нещо искаш конкретно. Искаш да те изненада и да не е нещо, което си филм... виждал сега. Точно това искам да кажа, че този филм след време ще се гледа и като Финчеров филм ще бъде много задоволителен. Защото вече няма да имаш очакванията към този филм да бъде това, което ти искаш. Това, съгласна съм. Тотално не знам дали се разбира, но да. Не, разбирам и може би си прав, това само времето ще покаже. Не е задължително, да. Времето ще покаже. Бил съм крив и преди. Просто за мен този филм беше бижу и общо взето хората, които ги критикуват, нещата, които казват, са хората, които критикуват и Аватар. Те циркулират из нета, всички ги повтарят. Едно и също нещо се дудне и никой не го критикува този филм, според мен, по правилен начин. Цикли си... Това, което не добре, разбираш, не добре, окей. Okay. Не съм така. Много съгласна с теб с това, обаче, окей, okay, разбирам какво е. Да. Така, понеже знам, че напредваме с времето, сега аз ще бъда доста по така, to the point от Дринов. Следното, което искам да кажа. За мое голямо учудване, с вас този път сме изключително така aligned, бих казала. Аз също като вас не съм си ги подреждала под някакъв определен ред, но без всякакво съмнение аз ще кажа, че Poor Things е мой любим филм за миналата година. Просто без всякакво съмнение. Това е филма, който ми предостави най-голямо удоволствие, за който най-много мисля и така. И дори аз съм съгласна даже с Дринов, това си го обсъждахме тогава. За мен е много голяма слабост на този филм, героя на Кристофър Рабът. Не самия Кристофър Рабът, героя на Кристофър Рабът за мен е доста голяма слабост на този филм. Но, въпреки тази доста голяма слабост, каквато примерно еквивалентна не бих могла да посоча в Опенхаймер, за мен е, така да се каже, висотите на този филм са толкова високи, че просто ми го издигат. И аз много си мисля за един много хубав израз, който Зузи използва миналата година. Миналия епизод. Че 2023-та до някаква степен беше годината на филмите на наши любими режисьори, на не най-добрите им филми. И бих казала, че това е много така. Но двата филма, които правят изключение за това, са Йоргос Лантимус с Poor Things и Кристофър Нолан с Опенхаймер. И двата са ми в списъка. За мен Опенхаймер, ако не е най-добрия филм, то без съмнение от най-добрите филми на Кристофър Нолан. Неговото, всичко, което той прави, бих казала, кулминира с Опенхаймер. Лично за мен Poor Things беше, но това вече абсолютно лично,
визуалните неща, това, което този филм прави, дори само в сегмента докато са на лодката, е повече от всичко друго, което видях тази година, и това го прави моят любим филм. Абсолютно съм съгласна, има някои слабости, но просто висотите му го издигнаха пред всички други. Така, няма да се повтарям, момчета, мисля, че бяха изключително изчерпателни. Много от нашите филми се засичат. Killers of the Flower Moon, Past Lives, абсолютно Oppenheimer, Poor Things. Единственият, който ще стигна до Anatomy of Fall, единственият, който вие не споменахте, което ще кажете защо, ако искате. Всъщност аз знам защо, но аз все пак искам да спомена Маестро. На мен Маестро много ми хареса. Имайки се предвид, че аз не съм голям фен на Star is Born, даже бих казала, по-скоро не го харесах особено много, въпреки че го оценявам като дебютен. На мен Маестро много ми хареса. За мене Маестро беше това, което Наполеон не беше. И аз след малко ще спомена Наполеон по друга причина, но за мен Маестро е това, което Наполеон не беше, защото ето това е един филм, който разбира как се прави биографичен филм. Ти взимаш един период, и Опенхаймер е по същия начин, нали? Но ти взимаш живота на един човек, който е, нали, всякакъв и много разнообразен, както е всеки един живот на всеки един човек, но особено на някой, който е постигнал големи висоти в кариерата си. И вместо да се опиташ да направиш филм, който е и това стана, и после това стана, и после това стана, и после това стана, ти хващаш една призма и ти решаваш. Аз живота и работата на този човек ще ги разгледам през една важна призма за него. Ще сложа тази рамка на тази история. И за мен е непрекъснатия кадър, в който Ленард Бърнстайн и съпругата му се карат пред един голям прозорец и минава парада отзад, е абсолютно. Всички много хвалят и с причина сцената, в която Брадли Купър дирижира Лондонския оркестър в една църква. Невероятно, невероятно, невероятна сцена. Но тази сцена, в която те двамата се карат и Кери Малиган стои права, той стои седнал отзад и те са в една къща, в която влиза светлината отвънка, а тя е сравнително тъмна, един богат апартамент, обаче отвънка има парад, а тази голяма любов, и която ние сме видяли, най-големия бонус на този филм, освен това е, че ние виждаме, че този човек има връзки с други хора през целия си живот, но ти разбираш защо той е влюбен в жена си, жена му е влюбена в него. Според мен изключително добър портрет беше това не просто на един артист и на един сложен човек, но на една връзка. И на мен лично много ми хареса този филм. Добре, Леда, обяснявам ти веднага. Веднага ти обяснявам, защото, нали, каза, ако искаш да обясним, да. Само съм на изречение, ще ти кажа, въобще не съм несъгласен с нищо от това, което каза. Според мен, нали, точно си го каза. Ако някой иска да учи актьорско майсторство, режисура, операторска работа, то филм може да си напише тефтерия, така да го следи, да го гледа. Прекрасно заснет. За Брадли Купър като режисьор, Евола. Наистина Евола и като актьор, не само заради това, че има протези, нещо. Не, просто той играе прекрасно там. Уникален е, Кери Малиган и тя. Според мен това е от този тип филми, където има една така невидима граница между създателите на филма и зрителя, която ние като всеки като индивидуален човек трябва да реши дали да прекрачи или не. Дали ти е интересен този филм и дали те грабва по такъв начин или не. И ние много често обичаме да използваме това нещо, с което се измъкваме и казваме, ма не е моето. Mm-hmm. За мен тъпо обаче, клиширано обаче не беше моето. Просто не ме грабна така, както ми искаше да ме грабне. За мен беше малко така излишна говорилня през цялото време, беше много такива сухи разговори, които знам, че това е като да си муха на стената и да слушаш какво си говорят хората и така разбираш най-добре, нали, какви хора са. Обаче, щедрено беше изключително скучен този филм и ми беше много муден и не мога да кажа, може би не бих го гледал никога повече, но оценям крафта на екрана, който виждат всички останали и той неоспорим от всякъде. И ако го номинират в някакви технически категории, палци горе със сигурност при всички положения. И за актьори също така. Аз не съм го сложил пък в моя списък, защото не съм го гледал. Естествено. Много искам да го гледам. Аз мисля, че тук съм споменал в подкаста, че слушах Брадли Купър на гости на подкаста Smartless. Не знам дали съм споменал тук. Да. Will Arnett, Джейсон Бейтман и Шон Хейс. Бейтман и Шон Хейс. Не знам какво ми стана за момент.
мини удар получих. Стана ми любимец с този човек, като го чух в този подкаст. Той тогава говореше и за Маестро, за живота си. Обожавам Брадли Купър от тук насетне и наистина нямам търпение да го гледам, обаче не знам кога мога да изгледам подобен филм вкъщи. Просто наистина не мога да си представя. Той, между другото, за разлика от нашите любими Killers of the Flower Moon и Oppenheimer, той е 2 часа този филм. Не е толкова дълъг, но ще ми е интересно да чуя какво мислиш. Радвам се, че не ти е в списъка, не защото не ти е харесал, а защото не си го гледал. Смисъл, не че се радвам, не че нали, но ще ми е интересно да чуя какво мислиш. Така, както казах, Killers of the Flower Moon, Past Lives, Oppenheimer и това, което споменахме преди малко с Dream of Anatomy в Fall. Това, което аз искам да кажа за този филм е, че той е всички суперлативи, нали, които се разказват за него, абсолютно са така. Може би двата му най-големи плюса за мен са, че първо той някак си успя, въпреки че той взе най-голямата награда на Кан, а ние го гледахме октомври, ноември, Дринов ще ме поправи. Това са много месеци. Въпреки това, този филм успя някакси да не разберем за какво. И той се води кортрум драма. И знаеш, че нещо, има някакво престъпление, т.е. Този филм успя невероятно много да ме изненада, първо. И затова аз ще се опитам и да не навлизам в страшно много подробности. О, не, нищо, аз не съм го гледал. Не искам нищо да знам за него. Чули? Нищо. Но наистина, това, което бих казала е, че той, както не. Си говорим... А? Както си говорим за Past Lives, това е филм за страшно многото и сложните емоции и за сложните отношения, които не са така, не се побират в едно изречение, но дори повече от това, той много, страшно много те кара да се ангажираш. И според мен това е най-готиното на този филм, че той е някакси скрито жанров филм, защото той изглежда се едно е поредната говорилня и се едно е поредния, не знам там, в смисъл някакъв филм за някакви отношения между хората, но той някакси е скрито жанров по един начин, а всъщност той си носи жанра, нали, защото става дума за някакво престъпление. Изключително интересен от гледна точка на структурата си, на това как те кара да си чудиш. И най-важното е, че постоянно се случват едни неща и ти си казват, са нали няма направите някаква простотия. И във всеки един, бих казала, момент, в който този филм може да се подхлъзне, той не просто не се подхлъзва, а изключително елегантно успява да ти прескочи очакванията и да те изненада. И всички знаем за Сандра Хюлер и нейното и вероятно представяне. Това, че момченцето, всички знаем какъв голям проблем са децата актьори някой път, момченцето е страхотно, страхотно. В смисъл, толкова много те ангажира неговата игра и това, което му се случва и това, което той успява да предаде с дори само някой път с някакви неща, които прави, без да ги казва или които казва, но ги казва по един детски начин. Страшно впечатляващ филм, заради това, че всичко, което очакваш от него, не просто не се сбъдва, ами някакси успява да надмине очакванията ти и то по един изненадващ начин. Смяташ ли, че този филм е финала му е двусмислен? Или смяташ, че не е? Защото аз чета някакви противоречиви мнения по въпроса. Според тебе... О, интересно. Имаш предвид от гледна точка на мистерията? Да. Интересно. Искам да ти кажа, че въобще не съм се замислила за това, защото според мен не е в това въпроса. Не, защото... по принцип, защото четох. Разбирам. Не влизаме, може би лъчко да гледам. На мен ми е интересно, само ми е интересно, понеже се води, че е мърдър мистери. Има ли твист накрая или няма твист? Просто е, нали, историята си има... Ще ти отговоря последния начин, Лъчо. За мен последното нещо, бих казала, което излизайки от този филм си мислех, е развръзката на мистерията. Той ти задава толкова много въпроси за героите и за техните отношения, че въобще не е важно това каква е развръзката. Смисъл, това е най-малкото. Този филм не се казва анатомия на едно падане, а се казва анатомия на един брак,
Анатомия на една връзка. Не само анатомия, ами то е аутопсия, защото това нещо е умряло по някакъв начин. Аутопсията на един брак. И то е нещо като marriage story, само че с тая врътка. И наистина драматургията е изключително важна за този филм. Изключително стабилна. Може би това е най-доброто му качество. И Леда спомена начинът, по който филмът ти разкрива информация, е изключително любопитен, изключително важен. Цялата драматургия всъщност се крепи на това нещо и на то гръбнак. Аз спомням друг филм, така, който ми направи впечатление по начина, по който така ни подава тия къщата, беше The Power of the Dog. Той много ми хареса, чисто драматургично как ги прави. Но тук много яко е направено. Водите филма в едната посока, водите в едната посока, изведнъж хоп, разкрива къща информация и ти отиваш буквално в другата крайност. Наляво, надясно, наляво, надясно, наляво, надясно. Няма добри, няма лоши. Изследва наистина адски много интересни теми, включително да си чужденец в чужда държава. Аз на Благой много се смяхме по телевизията, му казах за така творческата завист, един вид, защото тя е изключително популярен писател. Мъже също е писател и той чувства някакво удовлетворение, няма ти кам, поради какви причини, да може да е тривиално, обаче как за всеки един човек определено действие е различно. Ама аз ти го дадох, ама не, ти после ми го открадна, ама ти само идеята, то е съвсем различно. Едно изключително дълбоко. Да, разбирам какво искате да кажете. По аз нарочно... Нарочно задавах въпроса в твиста, защото много хора може си мислят, че е някакъв, нали, мърдър мистери с твист накрая, нали, класически. Мисля, че много добре. Мисля, че много добре си подхождат с Past Lives, защото докато в Past Lives има една такава сладко-горчевина, в анатомия, в Фол е много по, бих казал, много по-изострени емоциите, обаче много добре си отиват, защото и в двата случая ти разбираш, примерно като излизахме с Анатомия в Фол и с Гадринов това си говорихме и той каза, нали, че ще му е интересно да чуе мнението, примерно като човек на мен, който не е семеен, нали, така нататък. Да, точно така. Но това са едни такива, това са едни такива отношения между едни герои, които ти няма нужда да си някога бил семеен или както с Past Lives няма нужда някога да си бил в любовен триъгълник. Ти ги разбираш на чисто човешко ниво, дори да не си бил точно в тия ситуации. Страхотен. Лъчо, понеже виждам, че се настройваш към следващото, аз ще направя кръгчето. Понеже аз бях притеснена за това да не повтаряме много еднакви неща, аз също така искам да добавя две други категории много бързо, които исках да спомена. Моя най-така да се каже изненадващ филм, филма, който най-много ме изненада тази година, беше Dungeons and Dragons, защото аз този филм наистина абсолютно. Абсолютно най-много ме изненада. Ма не, ба чак са, аз ти кам, че най-добре. Аз ти кам, че най-много ме изненада, защото аз не очаквах нищо този филм. Не просто не очаквах нищо, аз очаквах да е лош, а той беше изключително приятен. И другия, който най-много ме изненада, този път, защото не очаквах нищо от него, беше They Clone Tyrone. Много як филм. Много готино в традицията на B-movie, Blaxploitation филмите от 70-те години. Цветен, забавен, според мен хумора работи страхотно. Супер, много го препоръчвам за ако се кефите. Изгледайте му трейлера и ще видите дали е за вас или не е за вас, но аз съм много доволна от този филм. И другия, който искам да спомена, няма да се говорихме предостатъчно пъти, но за мен е филмът на тази година, който е най-запомнящ се и хората, които аз познавам, които не се интересуват много от кино, най-много искат да говорят за него, е Saltburn. И Saltburn е филм, който трябва да бъде гледан, защото хората искат да говорят за него, защото искат да го разискват, защото искат да го споменават и това е постижение. Това исках да кажа. Saltburn се чуда къде да го сложа в коя категория, честно казано. Не знам къде ще попадне накрая, но аз като тебе съм си направил много кратък honorable mention списък и според мен тия заглавия
някои са телевизионни сериали, но според мен сме длъжни като най-доброто от 2023 да ги споменем. Много бързо прехвърчвам през тях. Evil Dead Rise го споменахме като хорор е страхотен, нали? Не може да го отречем. Love and Death, мини-сирис с Елизабет Олсен и той е Джеси Племънс. Страхотен, наистина страхотен, по действителен случай, криминален, драма. Гледайте го при всички, Кензи ли? Филма. Да. Да. Също така искам да спомена Сисо от екшен жанър, той също е така в стила на Джон Уик и беше много приятен за гледане. Blackberry го споменавам като най-добрия биографичен филм, обаче искам в това да отворя една скоба и да кажа, че тази година имаше страшно много биографични филми, като Слоиш, Тетрис, Air, Dump Money, Blackberry, те са 4-5 филма поне. Всичките са на едно и също ниво, горе-долу и са страхотни, според мен са изключително приятни за гледане и човек може да научи много неща за реални факти и хора. Не споменахме нито един от никой наши наплюят тук. Ей, никой не спомена Мислите невъзможна 7 с Том Круз, естествено. Сега няма да го сложа в топ 5 най-добри филми за годината или нещо такова, обаче като екшен, като шпионски екшен си работи чудесно и е прекрасен начин да си изкараш 3 часа в киното. За мен беше прекрасно. Lessons in Chemistry, друг мини-сирис с Бри Ларсън. За разлика от The Marvels, тук тя е, наистина даде уникална роля и на мен много ми допадна този мини-сериал. The Holdovers го споменах, ми исках да спомена само Ferrari, The Killer, Succession, четвърти и последен сезон беше страхотен, много добър завършек, и The Falls of the House of Usher, който макар така да има противоречиви нали, ревюта за него, на мен много ми допадна. Това е на Mike Flanagan проекта по Netflix. Много приятно беше направен и държа да спомена поне тези заглавия. Мен ме домързя да правя списък за телевизия, ще си продължиш Дринов за Succession, въпреки че мисля, че сте го обсъдили достатъчно. Мен ме домързя да правя списък за телевизия, но The Last of Us, без всякакво съмнение, е събитието на телевизионната година за мен. То събра моите приятели, които не се интересуват въобще от кино, но са диви геймъри и всеки един епизод, и аз много, когато има толкова голямо очакване за нещо, а сред геймърите имаше не просто очакване, а смисъл те бяха готови да го мразят този сериал, защото The Last of Us, не знам доколко от нашите зрители знаят, но The Last of Us е една от игрите, която направи революция в гейминг индустрията, буквално, защото тя тотално промени това на какво се залага, може да не е била първата, но тотално промени, и този сериал толкова от много повлия на това как хората, които нали, бяха готови да го мразят и го обичаха, някои, които бяха готови да го мразят и го мразиха по някакви причини, които нямат нищо общо с качеството на сериала. Но аз смятам, че чисто като сериал, дори без, ако изключим нали, откъде идва и адаптацията, как му работи и така, за мен чисто като сериал това беше едно от събитията на телевизионната година, ако не е най-голямото събитие. Невероятен. Аз ще го сложа начало за Worst Movies в 2023-та, макар че той е сериал, но не е, в смисъл, напълно съм съгласен, че е телевизионното събитие, защото най-много се обсъжда, най-много се гледа и така нататък и определено има технически качества, но за мен, аз на дълго широко сме говорили с Стан в отделни епизоди, където сме ревюрили, но за мен беше изключително разочарование, но както и да е, няма да спорим сега на тази тема, просто радвам се, че ти е харесал. Дринов? Няма, аз някакво добавя. Само единственото, което исках да кажа е, че Succession не може да бъде в Honorable Mentions никъде. Е, то аз не съм правил списък сега за сериали и филми. В топ. Окей, добре. И той вземе между това награди, така че ево. Не, бе. Да почна ли аз с най-лошите лъчо? Почни, защото ние почнахме и да не ти вземеме... Да, искам да направим пълен кръг. Ще правим ли Worst или въобще ли нещо? От вече час и 15 минути сме на този подкаст. За разлика от това, по-бързо, няма да ги обсъждаме. Да, не, няма да ги обсъждаме. Аз не искам, обаче знам, че като почнем да се изказваме, може да стане още един час, нали? Не искам да въдържа до късно. За разлика от тебе, Лъчо, аз имам инстинкт за самосъхранение и аз не съм гледала нито една от големите тъпотии, които ти ще споменеш. Нито една. Добре. Аз имам две неща, които искам да кажа. Абсолютно без всякакво съмнение, най-лошия филм, който съм гледала тази година е Ghosted. Без всякакво съмнение, това просто е най-лошия филм, който съм гледала тази година. То е абсолютна катастрофа на всякакво ниво. Срамота просто, че Ана де Армас, която е толкова симпатична и готина, участва в този филм. Даже не ми е гадно за Крис Еванс, защото Крис Еванс е посредствен актьор. Тя не че Ана де Армас е най-великата актриса, но е готина. Имаме, имам изключително топло чувство към нея.
Този филм е катастрофа на всякакво ниво. Но най-разочароващия филм тази година е Наполеон. Наполеон е просто филма, който най-много ме болеше от него. Филм на изключителен режисьор, който прави страшно добри филми. Аз повечето бих казала филми на Ридли Скот, по-скоро високо ги оценявам. И то в късните му години, нали, сега не говоря, нали, за от едно време. Говоря за сега, когато много хора... Аз, примерно, Prometheus на мен беше страшно интересен филм. Страшно интересен. Примерно казвам. Да не говорим за The Last of Us, на който аз съм голям фен. The Last of Us. The Last Duel, извинявам се. The Last Duel, на който аз съм голям фен. Но просто Наполеон по всякакъв начин, филм, който аз много очаквах и заради Хоакин Феникс, и заради всичко, и заради това, че Ридли Скот за мен е режисьор за такъв филм, нали, епохата, битките, мащаба, най-голямото разочарование, което съм имала тази година, този филм е по всякакъв начин той се проваля всяка една задача, която си е поставил, той не я изпълнява. Окей, okay, това ли е списък? Това е! Аз не съм okay, гледала никакви тъпоти. Окей, okay, okay, добре. Аз съм си направил много кратък списък. Значи аз да вас, нали, казах, че нали, още не го харесах, но Magic Mike's Last Dance. Това беше... Не съм го гледала. Ужас. Ужас да се гледа това нещо. Тотално пропиляване на времето на Салма Хайек. Поне да беше на нивото на предишните, така да се рапне добре трилогията, то толкова зле. Не ми се говори за него, но искам да спомена два филма за екзорсизъм получихме тази година. Един е The Exorcist, Believer, а другия беше The Pope's Exorcist с Russell Crowe. И двата филма са абсолютни хорър брадви по всички показатели. И дори... Ето това, което говоря за самосъхранението. Хубаво, The Exorcist, Believer. Тоя филм с Russell Crowe от трейлера си личеше, че ще е не брадва, не двика Дрима, по мисля. Той е успешен, бе. Той е успешен, не, той е успешен, ще прави втори. Ще му прави втора серия. Да, ама виж, ако не беше Ръсъл Кроу, ако беше сложил някой тотално неизвестен актьор, въобще не ще му обърна внимание, сигурно. Обаче, като Ръсъл Кроу, се си каша, бе, може да има нещо тук на ляло глава. Излъгах се, да, признавам си, но наистина беше много зле филма. Искам да спомена едно огромно разочарование, понеже съм голям фен на Бен Афлек, особено в последните му години. Хипнотик на Робърт Родригес беше ужасно лош филм. Ужасно лош. Това е от този филми, който няма никакъв смисъл и ако се опитваш да го обясниш на някой и да обясниш кое откъде как е дошло, просто е главоблъсканица, разбираш ли? Направо е ужас, ужас този филм. Много, много така интересен сюжет, по принцип има обаче много пропусната възможност. Бързи ярост и 10, това е филм, който е трудно да кажеш, нали, че е много зле, защото летвата от предишните филми е толкова ниска, че той е вече някакси, как да кажа, малко е пародия на себе си, пародия на това, което беше в първите 5-6 филма. И знам, че има огромна орда от фенове, които, нали, харесват франчайза за това, което е. Просто за мен беше поредно разочарование, така да го кажа. И не, че съм имал някакви големи очаквания или нещо такова, но съм длъжен да го спомена. Това, от което много ме заболя, обаче, е Фубар, сериала с Бат Арни на Netflix, който би трябвало да бъде... Това ли те заболя? Ами, да, защото е духовен наследник на истински лъжи и трябваше да бъде поне нещо забавно, защото всички знаем Арни какво може и до каква степен го може, обаче този филм даже не покрива санитарния минимум, който трябва да имаш за проект с Бат Арни. И за мен това ме заболя най-много. Не, че съм мислил, че ще бъде на нивото на истински лъжи, просто исках да видя нещо приятно с Арнот, а то даже не беше приятно, то беше тъжно. И като говорим за тъжно и за екшън звезди, Expendables 4 беше катастрофа. По всеки един параграф. Разбираш ли, това е филм, който на всяка стъпка се препъва, пада, търкаля се и е ужас. Той е тъжно да ги видиш тия голяма част от тия звезди, като Тони Джа, който го знаем с неговите топалки от преди време. Ми той тук няма една добра хореография в този филм. Ефектите са отвратителни. Пълно незачитане въобще на някакви смислови неща, свързани с сценарии, с актьорска игра. Не мога да не спомена The Flash. The Flash беше най-голямото комиксово разочарование за тази година. При всички положения. Не мога да си представя, някой ще каже Ant-Man 3, The Marvels, Shazam и не знам какво. Ами, сори, обаче The Flash имаше цялото време и пари на света да ни докаже защо трябва този филм да съществува и той не го оправдава по никакъв начин. Аз излязох с изключително горчив вкус от салона, като го гледах. Secret Invasion, като говорим за комиксови неща, също беше огромно разочарование.
Индиана Джонс. Някои хора са изкарали добре с този филм, Дрина го хареса, нали? Не знам, гледа, не си спомня ти дали го хареса. За мен беше, не знам, дупка в мозъка просто. Беше някакво, толкова измъчен финала, се надяваш, нали, да е добре. Не ми хареса, просто не ми харесва. И ти като каза Ghosted, аз ще кажа Heart of Stone, който същата тъпотия по Netflix, дето съшита с бели конци от 30 други рециклирани сюжета, които сме гледали вече. Тоталното доказателство, че тази уникална маска, поне на визуалите, Гал Гадот не може да играе. Значи тя е чудесна като Wonder Woman, обаче не може да играе тази жена. Просто не може. Те ще да е гадна и не може да играе. Айде са. Да. Не, тук съм сложил някакви такива разочарования от сорта на синът. Да, разочарования стават. Синът писък... беше огромно разочарование. Да, писък 6. Нали? Това са разочарования от всяка, които можеха да бъдат нещо много по-добро. Boys Afraid да. На Ари Астър. Сега не знам вие дали сте го гледали или не, обаче за мен трябваше да бъде, нали, шедьора, се оказа някакво средняшко. Какво беше? The Creator, вие не го споменахте като най-добър филм. Знам, че аз много харесах този филм. Да, аз много знам, харесах. Че го харесвате. Аз няма да го плюя много, но ще кажа, че очаквах много повече от този режисьор. Аз на крайна сметка ми даря нещо, което не знам дали би гледал отново. И Silent Night, Monarch, Legacy of Monsters. Има някакви други такива заглавия, които не искам да навлизам в подробности с тях, но имат потенциал, но просто не ми дараха това, което очаквах да видя от тях. Нали знаете онова чувство, като се изкъпете вечер и после легнете в чисти чаршафи? Е така се чувствам, като слушам и списъка да Лъчо. Единственият филм от всички, които спомена, който съм гледала, Индиана Джонс, и Индиана Джонс е, няма никакво значение. Чувствам се, все едно съм си запазила менталното и физическо здраве цяло, че не съм си гледала нито един от тия филми. Еми, ето аз се жертвах за тебе, Леда. И аз така се чувствам, обаче е по работа, каквото съм изгледал. Я да чуем. И аз няма да ги споменавам. Marvels и Ant-Man бяха ужасяващи. Екзорсиста също гледах по работа. Огромно разочарование за мен беше този филм. И аз съм разочарован, Леда, от Наполеон. Обсъждахме го надълго и на широко. Писък, любимата ми поредица. Не знам как някой мога да кажа, че това е най-добрият писък до сега. За мен беше огромно, огромно разочарование. Друг филм, който от нашите съм гледал, е Haunted Mansion. Направо, нямам думи, бързи яростни го спомена. Пет нощи във Фреди, ужасно разочарование, ужасно скучен филм. Дори тъпотия като Thanksgiving ми беше по-приятен от Пет нощи във Фреди. Огромен хит, правят му втора серия. Очаквах, не знам, друг филм очаквах. Имаше обещание за нещо велико. И имам може би два филма, които още искам да спомена. Това с Мечо Пух, някой от вас гледа ли го? Извинявай, че те прекъсвам. Не, Кримов. Не съм. Нямам намерение. Не, но съм гледал Мечо Кокаин. Това ми е разочарование, което искам да спомена, едно от двете. Cocaine Bear изглеждаше като да. Най-великия филм ever made. Ама не така е. Като Snakes on a Plane, защото името му е, ами просто изглеждаше обещаващо. Наистина. И имаше, и моменти този филм да проработи, но беше толкова несмешен, толкова ужасен филм, че просто нямам думи. Въобще не ми хареса. Разочарован съм. Наистина. Не, че съм очаквал много, но може да се получи кретения. Не се получи. И един хубав филм съм сложил. Няма да кажа никога, че е най-тъпия филм за тази година. Просто е разочарование за мен. И това е Астероид Сити. Оф, да, и това. О, на мен ми хареса. Да, още не съм го изгледал, разбираш. Аз не мога да го изгледам този филм. Три пъти го почвам и не мога. Не казвам, че е лош. Уес Андерсън си е Уес Андерсън. Той прави качествени филми. Но наистина смятам, че вече е зациклил брутално. Да. Давай. Искаш да не се съгласиш ли? Не. Аз съм huge фен на sci-fi, UFO, такива педестарски естетикс
целият филм е изграден така визуално, много напомня на тези Розуел, Ню Мексико, тип пустинята. Въобще сетинга според мен е мега и много яко е изпипано, но самата история, пак поредните му история в история за творчеството, ужасно много ми цикли, идеята за извънземния разум. Скарлет Йоханссон беше мега във филма, според мен. Имаше база за там връзката с Джейсън Шварцман да бъде нещо велико. Но в крайна сметка смятам, че Уес Андерсън трябва да получи наказателен картон за това, че вече плагиатства себе си по брутален начин. И вече тоя хиперстилизация стига до нелепо ниво. Мисъл, Гранд Будапеш Хотел беше мега. Не искам да го гледам за осми път от някаква различна форма. Искам нещо да върне от старата така вещественост, която ни даваше с пуснах си клана Тененбаум. Ими там има реални кадри. Искам нещо такова отново да се върне при този човек. А не то цикъл, дето е да е вкарал. Нали, не са лоши филми това, не ме разбирайте погрешно. То е добър филм, може да беше. Но аз съм разочарован, защото отново и отново и отново и отново това. Просто в различен пакет. Да, файн, файн. Съгласна съм, аз те разбирам и тебе и Зузи. Ние го говорихме това, няма да се повтаряме. Аз, може би, го харесах този филм най-вече, защото аз толкова пък много не харесах The French Dispatch. И за мен това беше доста голяма стъпка нагоре от The French Dispatch. Аз много не го харесах този филм. Това, за което ти говориш, така, абсолютно съм съгласна, че на Уес Андерсън стилизацията в един момент от стилизация, обаче, която е с някаква цел, обърна на маниерничене, което е абсолютно самоцелно, абсолютно съм съгласна. Но това, което аз исках да не забравя, защото щях, а ти много добре ми напомни, е шорт филмите, които не се включват никаква категория, The Adventures of Henry Sugar и то другия, който в момента не може да се как се казва, но който е с Дев Пател с змията, много ми харесаха и двата, особено Henry Sugar, много ми хареса. В Netflix 20 минути ли са там, колко препоръчвам ги страшно, смисъл, много, много ми хареса. Еми, радвам се, и други нямам аз. Отбелязани Наполеон, казахме да, разочарване. Това са и моите, и аз като тебе, само по работа съм изгледал едно-две разочарования, много се пазва, слушам ви. Ако нещо е готино, си го наваксвам, иначе няма смисъл да дори да се пъна да гледам. И зарязвам аз. Флаш гледах и оставих до средата. Въобще няма смисъл да се мъчиме. Аз нямам време да изгледам епизод на сериал, ще загубя от живота да догледам някаква тъпотия. Просто няма как да се случи. Виж какво, за да знаеш, че тъпотия понякога трябва да го изгледаш. Не казвам, че трябва на сила да го изгледаш. Трябва да имаш някакъв интерес, нали? Но аз най-нагло сега, въпреки че прекъснах Дринов за неговия филм, който не е от 2023 година, най-нагло сега, и то защото и двамата споменахте The Exorcist Believer, аз само искам да кажа, че може би едно от най-яките ми кино преживявания тази година беше, имаше една прожекция на оригиналния Екзорсист. Да. Хора, такъв кеф беше това. Както миналата година беше Джоз, примерно, и така нататък. Това беше такъв огромен кеф с хора, които са чакали, нали, билетите за една прожекция на Екзорсиста, оригиналния. Беше точно на Хел, около Хелоуин, смисъл, беше така с повод. Страшно много се накефих. Тоя филм не от тия филми, които не просто не са мръднали, а ти достат такова удоволствие да ги гледаш точно на голям екран, заобиколен от хора. Естествено, че всички сме го гледали преди това. Ама огромна разлика е да го гледаш. Аз за първ път го гледах на голям екран с хора, беше страхотно преживяване, и това исках да кажа. Нека да я похвалим момчетата от фестивала. Като казваш Екзорсиста, това е пристигна ония ден. Специално луксозно издание по случай 50 годишната. Още не съм го разопаковал даже, ама виждаш каква тухо е. И вътре има не само стилбука на филма, но е пълно с постери, с арт картове и какво ли още не. Това нямам е британско издание. Да, да, британско издание, обаче нямам търпение да се гмурна и да го разгледам по-подробно. Не успях да го хвана на кино, срадам, че ти си го гледала поне. Аз ще си го гледам вкъщи, обаче има много бонус материали и какво ли не, които трябва да изгледам. Браво. И Не знам колко време е, много набързо ще кажем кой какво е гледал. Аз искам само да спомена, че годината започна много добре с Society of the Snow, защото, нали, по Netflix излезе на 4 януари, аз тогава го гледах.
но гледахме на стил си, припомних. Страхотен филм, но ме яд за Хенри Кавил, че така го прецакаха, обаче поне има този филм с него, така че е вала. Вече на 10-то гледане се убеждавам в, за първи път, че е най-добрият филм за Супермен, поне за мен лично. Има някои проблеми, които ме дразнят тук там, обаче след тая няма значение. Гледа, изгледах по твоя препоръка Nowhere Special, догледах го целият филм най-после, споменахме го в предишните епизоди. Разбиващ филм, емоционално, Дринов, и ти като баща, сигурен съм, че ще го оцениш по същия начин. Той е малкият дет, са го каснали, така любов е това дете. Дори да не говори нищо, аз само като го гледам. И жена ми минава покрай мен и вика, какво гледаш? Аз си обяснявам, нали, за филма. И тя седи, не че имаше желание да го гледа, обаче седи, като се загледа в малки и казвам, а гледаме и вика, о, направо. Е много тежък филм. Много тежък. Не е за всеки, но определено не съжалявам, че го гледах. Беше страхотен. Мас... И... Добър... Да, да, аз не мисля, че е тежък. Аз, в смисъл, мисля, че не е мелодрама. Това искам да кажа. Има, има много позитивизъм в този филм, въпреки че е на изключително тежка тема, но да. Да, да, да. Да, смисъл, много е, много е трудно как да завършиш подобен филм, защото той е 90 минути, обаче как да завършиш подобна история. Аз през цялото време смислих как ще свърши, как ще свърши. Перфектно, и, перфектно и хем, свършва. Хем свърши перфектно, хем такъв седиш и, нали, ама какво ще стане сега, нали, какво ще стане, нали, почваш така да ти става гадно. Ама да, наистина страхотен филм и също така продължава така целеустремено комиксовия жанър да запада с Еко, новия сериал на Марвел, който така в първи епизод имаше някакви интересни неща, имаше някаква интересна бойна сцена, нали, която наподобява това, което сме гледали по Netflix с техните сериали, но натам всичко е ужас, ужас. Добре, че беше само 5-6 епизода, но ако някой очаквал, че Марвел ще си върнат нивото на предишните неща, нещо, не, това не е проекта, пропускайте смело и така. Това е, което аз мога да кажа от моя страна за последно гледане. Аз последно гледано съм гледал само по препоръката там на Благой Пачето и не защото те го препоръчаха, защото влезе в тема, която днеска говорихме по БНТ с Благой за, за филми за Франкенштайн и се наложи да го изгледам Spirit of the Beehive. Много ми хареса. Да, филма е заслужено се води за, може би, най-добрите испански филми ever. Просто е страхотен. Не съм гледал, ще го сложа в списъка. Не ми се говори за него, защото днеска говорихме. Те ей, освен това, те бая, да, те бая да говориха, Благой Пач. Не, нищо да е, просто сложа линка към, към суперлативите. Сложа линка към гостуването ви БНТ, за да могат да гледат хората, които искат да... Не, няма що, няма що, служи. И това аз не съм гледал, ще го сложа в списъка. Аз тотално не мислех, че ще стигнем до тук, така че също не съм се подготвила. Гледах Тетрис, не го бях гледала. Тара Нечерта, аз много харесвам. Тетрис е много готин филм, защото той много... Според мен е много приятно си се възползва от темата да се направи много по-визуално интересен, отколкото иначе би бил такъв филм. Забавен е, особено като не знаеш историята. Супер лесно прекарване на там час и половина-два. Нищо особено не е в никой случай, но наистина това, че се възползва от това, че е за Тетрис да си направи едни такива готини, особено на финала има едно там преследване с коли. Да. Много приятен, много приятен за гледане. Ма толкова той ти е харесал, трябва да гледаш и другите, ако евентуално си ги пропуснала Dump Money и Blackberry. Dump Money е супер, Dump Money е супер, да. Air е супер. Единственият от всички тия, които не съм гледал е Blackberry. Ще я кажа Бърбери. Той е най-добрият от всичките, майка, поне за мен. Смятай. А на мен, особено, добре казваш, The Money, ако не сме го говорили, The Money ми беше много приятна изненада. Много, много приятна. Между другото, ние не споменахме и Супер Марио като анимация, защото той беше един от така бокс офис, така, нали, победителите за 2023-та, но мен много ме изненада този филм, защото като чуеш Супер Марио, да, нали, няма как да сгрешат, обаче толкова добре го бяха направили, толкова бяха взели от игрите и всичко останало, че наскоро пак го гледах тук с децата, ми то 90 минути супер приятно ти е да го гледаш. Оценяш периода, в който си чъткал по цял ден, нали, на джойстика и всичко това, което сме го гледали като малки, нали, дори сега, ако го играем, прехвърлено на екрана, толкова цветно, шарено, за децата е просто перфектно. Аз съм много приятно изненадан от филмчето. При мен беше окей, не съгласен съм, вече ми изветрявал, не ме интересува, не би го гледал е, така да си го пусна този анимационен филм, е готин, но беше един от най-яките епизоди, музикални епизоди за тая година и за миналите, за песничката за Peaches, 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 Peaches.
просто велик. Две минутки е, има клипче Jack Black, Peaches. Леле, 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 велик. Велик за принцесата Прасковка там. Просто велико, велико. Бреми, явно следващия път си говорим за това, какво очакваме за новата 2024 година. Просто няма как да ни остане време да покрием абсолютно всичко. Знам, че мога да седим и си говорим цял ден за кино. Просто времето ни е ограничено. Задниците стават на палачинки. Няма как, трябва да се раздвижим малко. Но и вие се раздвижете и участвайте в коментарите активно. Много ми харесва, че за предишни епизод имаше така доста позитивни отзиви. Хората се включваха не само в YouTube, ми в Facebook, навсякъде. Така че, моля ви се, продължавайте в същия дух, препоръчвайте филми, коментирайте това, което ние обсъждаме и нека има диалог. Абонирайте се за канала, ако все още не сте. Следете господин Дринов с неговите изяви в БНТ и където друго да се появи, в Радио Фокус, може би, отново. И Леда Гочева, естествено, където бъде поканена, тя е също навсякъде. И следете ни в социалните мрежи и ще се видим съвсем скоро отново на кино. Чао, чао!